това микрофон включен ли сега пробвам? Оставете го този микрофон и си говорете спокойно. Ще оставим на господин Борисов. Причината ще се разбере малко по-късно, защо сме тук. Защото ето господин Боршо седи там и може да каже в ОКИ Средец, за което имаше осигурено финансиране по времето на ГЕРБ и проекта не се осъществи, т.е. финансирането беше спряно по неясни причини. Оттам категорично ни отказаха зала, която можеше да побере над 300 човека, тъй като наистина има голям интерес към господин Борисов. Той е нашия лидер, доказал се във времето. Е така, влезте още покрай стената. Там по-младите, тези хората, които да дойдат. Затова бяхме принудени да сме тук в тази зала и да няма място за всички нас. Защото в момента, за жалост, ни управлява промяната. И тя ни докара до това дередже. Искам само да кажа на господин Борисов, пак е безспорен лидер на нашата партия, признат на международно ниво, единствения лидер в България, който е постигнал такива. Питай за въпроси. Добре. Давайте. Защо не ни допуснаха в ОКИ Средец? Вие за нас сте повече от Меси. Просто вие за нас сте повече от Меси, това е. Спирам. Колеги, въпроси ми интересуват. Днес кажа тук и евродепутатите, гледам. Може ли господин Боршо само да каже историята с ОКИ Средец и защо вместо да съберем 300 човека, ние сме тук сега? И Илана също е напълно запозната. Микрофона не работи. Това не работи. Не говоря на микрофона. Не знам, що работиха си. Всичко тествахме преди да дойдете, не знам. Всичко върху едно-две. Господин Борисов, заповядайте. Нека Боршош, нали? Чакаме. Дай. Първо да обясня. Да. Колко сме се борили за този културен институт. Първо да ви благодаря, господин Борисов, че приехте нашата покана от името на районното ръководство на ГЕРБ Оборище и тази вечер сте тук. Както виждате, интересът наистина е много голям. Имахме огромното желание да ви посрещнем в културен дом Средец, който е с изключително голямо значение не само за районното Оборище, културен дом, но и за цяла София. Не само за жителите, най-вече за малките деца, за младите семейства, за тези, които те първо сключват брак там. Там е единствения достъп до култура за децата в Оборище, който им позволява да танцуват, да се учат, да се развиват. И новият кмет усъкати един извоюван огромен проект за над 7 милиона за ремонт и основна реконструкция не само на сградата на културния дец. Това е било няма страшно. Но и лиши децата от възможността.
възможността да има сцена, на която да се изявяват. Имаше огромен проект с освучаване, с осветление, с много технически възможности за ремонт на залата, където децата да се изявяват. Децата са бъдещето. Лишиш ли ги от културата, образование, ти убиваш една цяла нация и направо осъкътяваш града и цяла София. Вълнувам се, защото заставам тук пред всички вас и хората трябва да знаят това, което се случва и за район Оборище и за София. Първо като жител на София, второ като жител на Оборище, като човек на културата, наистина на боли, когато посягат върху културата, и трето като майка на две деца. Проектът беше осигурен благодарение на усилената работа на кмета Фандъкова и на нейният екип. Средствата бяха над 7 милиона, от които половината бяха безвъзмездно финансиране по европейска програма, насочена към културните обекти и институти. И за съжаление, тези хора спряха проекта, който беше извървял целия си път с подписан договор за изпълнител, фирма изпълнител за стартиране на ремонта и не издадоха разрешение. Парите къде отидоха, ние не знаем. Обсъждахме, съсухме на обсъждането на обществения бюджет, зададохме там въпроса, защо е изваден ремонта на ОКИ Средец от заложените средства за 2024 година. Отговор не получихме, само издържавост и агресивно обращение към мен и към жителите на Оборище. След това бях на финансова комисия, отново зададох този въпрос и насочих вниманието към това, че според кмета Терзиев и неговия екип, новият бюджет за София фокусира проекти и събития, насочени към децата на града, което не е вярно, защото този проект, който е голям и значим, както казах, не само за нашите деца, по Оборище, но за цяла София, защото културния дом посещава от всички, той извадена там и съответно отново не получихме отговор защо е спрямо този ремонт и къде ще отидат средствата. Не е ясно, потъват някъде. Затова наистина много разчитаме на господин Божуш, на господин Георгиев, на екипа в Столичния общински съвет от ГЕРБ, да, в смисъл, отново да извоюваме тази битка за втори път, така че да имаме място, където децата се развиват и да имат достъп до култура. Защото наистина бъдещето е в тях. Благодаря. Господин Божуш, ако искате да кажете и вие няколко думи. Слушам ви. Въпроси, които ви интересуват. Аз мисля, че общинските съветници могат да направят много този проект да се възобнови. И се надявам да го направят. Това знам. Служете този микрофон на стойката. Казвам, а нищо не казвам. То не работи. Всичко ще работи. За вас може. Казвам, че... Чувате ли сега? Казвам, че съм убеден, че общинските ни съветници, имаме и председатели на комисии, общинския съвет, ще направя така този проект да се възобнови. Защото е извървял пътя си. А иначе парите къде са отишли, ако сутрин минавате по околовръстното шосе, посока Овча купел, ще видите, че около 1 километр едното платно е изкъркан. Разбира се, от дясната страна има много хубави дупки останали, ями. Лявото не е пипано, нали? Това е ясно. От двете платна, едното и то, една трета. Но пак е радост. Пак е радост. Нещо можах да видя. Старото към връзно. А след ремонтирането, веднага влизаш в 5-6 ями. Тама се зарадваш и се озъбиш, където ви кише един. Това е реалната ситуация. Там са парите. Тези хора не се интересуват от града. Те не се интересуват от нищо, което да се случи добро за този град. Дори я и тук, като идвах сега, метрото, където се строи до подуяне и това, което направих, това са проекти, милиардни проекти. Дава нов облик на града. И с президента
Вучич, като отидех в Белград, само викам, кога ще ме водиш на метрото в Белград? Я викам, по-натам. А София се развиваше с темпове. Сега вече дъгата, дъгите около София, както южната дъга, щяхме да сме затворили всички дъги. Сега ще да има скоростен пръстен около София и възможност да се ходи при евентуалната детска болница, където я служиха в Княжево, където да стигне до Княжево, ако не е хеликоптер, айде тръгнете, запази Боже, да е готова, ма тя няма да е готова, нали? Това е ясно. Колко часа ще стигнеш до там? Само и само да спрат проекта на нашата болница. Детската в София. От Бургас се направи, Пловдив се направи, в другите градове, където нямаше промяна, всичко е факт. Това си избраха софиянци, това си има. Верно, нечестно, верно, с плашки, верно. Какъв начин, но в един момент имаха повече гласове, отколкото имахме ние. Какво искаха да се промени, него вече половин година мина. Аз не виждам някаква промяна, но освен да така че аз първо не съм гост. Това си е моето семейство. Това, че десетина години не ходих по партийни 12 събрания, беше по моето разбиране, че премиерът трябва да е на всички българи и да гледа работата, която никак не е малка. И до това не съм ходил на партийни събрания. Така че имам извинения за пред вас, но в същото време за всичко, което е направено в София и тези райони, с колегата Фандъкова, направили заедно, и то е видимо. Може да се види, да се пипи и да се размери. Ние сега трябва единствено, приемайки, че сме загубили тези избори за София, да градиме структурите си, да подобряваме капацитета си, да даваме на хората възможност да направят разлики. Ето, ремонта на околовръстното от магистрала Люлин до Цар Борис за 3 години и да отидат на Южната дъга за 2 години. Ето, разликите. Откриете. Не, имаше ни игри. Откриете разликите. Още няма да спориме с тях. Така че 8 магистрали, 7 моста, 9 тунела, 11 пътища до Луната, самолет до Скопие, аерогара в Русе и българите гледате. Викат, това е страшна работа. Това е чудо. То не е промяна. То е вълшебство. Са вълшебници. Така че най-малкият проблем са фалшификациите. А да фалшифицираш надеждите на хората. Благодарение на огромната си медийна подкрепа, Антоне, те можаха да излъжат огромна част от българите. Огромна част. И затова резултатите са видими последните 3, вече караме сигурно 4-та година. Сега, днеска определихме слоган. Огромен екип работи. Международни компании, лобистки фирми, от цял свят и съчинихме следното. За нашата Европейска народна партия слоганът е сигурна Европа.
ние казахме стабилна България, от сигурна Европа. За което прекрасен слоган, 200 000 долара ми дължите. За лобизма, който. Или за рекламната. Освен това, този транснационален лобистски екип, решихме. Рекламата по телевизията изборната да се сведе до 10 секунди. Ние и пари нямаме като хората. Като гледам будели пачки и какви пари са подготвили и скъпите им кампании, почвам да ви е ясно къде и как са се развили нещата, но за да съкратиме максимум 10 секунди. Аз ще съм водещ, защото съм без пари. И ще бъде само Билга България, сигурна Европа, ура! Купувате и продавате да гласуваме престъпление. Ако го одобрявате, с вас го споделяме първо, и това струва 200 000 долара, но и двете неща на партията струват 0 лева. Одобрявате ли? Семпо, хубаво! Така, на 1 юни в Пловдив, в античния театър, нашия водещ кандидат на Европейската народна партия, сегашен председател на Европейската комисия, иска, ще бъде в България, всички евродепутати, желаещи, са покани, макар че надали ще ни стигне местото, но България е изключително важна за Европейската народна партия. Нашите евродепутати имат много, много важно място в нашето европейско семейство на Народната партия. За най-голяма радост тази година, тези избори и двете неща, които Европейската народна партия дава като приоритети, са точно тези, които и България най-много иска сигурност, защото в сферата на сигурността България беше пример за опазване на границите. Това е и мотото на Европейската народна партия, сигурна Европа, срещу нелегалната миграция и, разбира се, спазване правата на човека. И второто е земеделие, прехрана, храните, които за българите също са изконно заложено в нашето население като такова. Не случайно репарациите, войните, от войните, които сме загубили, пак поради грандомански главно причини, са изплатени с земеделска продукция. Така че и в тази сфера мисля, че много добре пасва. Какво бе? Как ти го зачуваме? Викам го. Така чувате ли? Ако чувам, сега ме гледат 10-20 вражески сайта, които ще пишат. Борисов нервно говори високо и се караш. Аз не съм като тебе певец да си гласим микрофона. Искате да ме след това да кажат. И те пишат. Нервен. От кое съм нервен, не знам. Аз явно така си изглежда. Първите, с които споделяме, са тези новини, които след обед свършихме. Нали, пак за вражеските сайтове и медии, които всячески се старат да ни уязват, да кажа, че това е шега. И с лобистите, и с чужите пиар, но да кажа, защото ще видите заглавия. ГЕРБ от 200 000 долара дал на лобистки компании в Америка, в
Европа, в Израел, Австралия, Канада и къде ли не. Въпрос имате ли, мили мои? Аз гледам какви скандали се развиват, ние дори не ги закачаме, не ги коментираме по никакъв начин. Днеска Петков казал, бе, той пашата им казал на Тео Корал. Не, добре, че си го съдат хората те, аз нямаше и да го коментирам. 20-30 години не съм го и чул. Аз Алексей Петров, който направи сглобката, Бог да го прости, бяха в един отбор. Заедно бяхме. Просто толкова къса памет, защото истинския баща на сглобката е покойния Петров. Той беше гарант за тези хора пред мен. Вместо да си се разберат, да се обясняват, той пак... Абе, кой каквото направи, Бойко Борисов му винава. За всичко. Просто и на края на изречението, ма ще преговаряме само с Бойко Борисов и Гер. За нова сглоба. То или е така, или иначе ние. Какво повече да ви кажем, господа, по темата? Ние виждаме действително един начин на мислене, който не знам дали да го коментирам изобщо. Имаше един сериал Фалшификатор от Черния кос. На серия, много интересно. Мисля, че беше на времето на всеки километър. Бил съм дете, когато съм гледал. Там някъде беше. Вижте, те не се чувстват виновни за нищо. Каквото и да направят, друг им е виновен. Друга е причината. Друг е. Асен Василев излезе и каза: Мария Габриел е лицето на мафията. И завчера Денков казва: Мария Габриел е жертва на Борис. Аз ли му кажат на Асен да говорите ера? Когато преговаряхме за правителство, бяхме само аз и Асен Василев. Тета-тет. И аз пишех на Лис. Верно, Лис остана в него. Но той след това го потвърди, че е така. И вече ние бяхме на един вътрешен министър от правителство, което да имаме сега. А защо им е трябвало толкова на всяка цена вътрешен министър? Защо им е трябвало ДАНС? Защо им е трябвало прокурор? От последните дни почва да става все по-ясно, защото това беше червената линия. Или-или. Нещо повече. Аз не съм преговарял с Певски. И Кирил Петков чест му прави, си призна, че той по трето римско, нали, първо беше правителство, второ споразумението и трето за 160-те гласа за регулаторите, Кирил Петков и Делян Певски. И дори Кирил Петков каза, че Делян Певски му отстъпил. Потвърди публично. Само че сега опорката им е Певски командва ГЕРБ. Аз толкова съм надживял егото си през тези години, то, както Фандъкова каза, по-добър премиер от тебе няма. Аз се изредиха.
Нали така казвам? Да. Да. Все пак да не стоим като на партийно събрание, да е малко по-весело. Но аз скоро си мислех, като главен секретар, най-известната фигура в България, беше фигурата на главния секретар. Айде, батисаха и тая длъжност. Чак, извинявам се, Севда. Развалиха и тая длъжност. Следът ми, ако кажа някаква така дума, шопска дума, батисах нещо. И го вадат. И тая длъжност опоручи. Станах кмет. Докараха внука на военното контрразузнаване на държавна сигурност. И кмет ме е срам да кам, че съм бил. Станах премиер. После какво ли да служиха за мен? Просто ме е яд, че ми седат портретите до всички тези хора по министерства и министерски съвет. Да. Това е истината. Но те не са приятели на истината. Тебе те помна, кога за първи път като кандидат кмет на Хилинпо беше, тогава съм идвал по оборище. На много младеж бе, човек. Да. Не е мръзава. Верно, беше на 20 години тогава. Единствените, които са се случили, и за съжаление повече няма да се случи. Един трябва до седмо място, само жени, навсякъде ще сложава. Обаче, че срещна съпротива. Аз знам, че могат. Аз като бях кмет, имах 7 или 6 жени заместник кмета. И Бог да я прости, тя почина, нали? Веска. И сега, след време се благодаря ти, разбрахте, но малко да нейна памет, защото беше възрастна, но истинска дама. И един вражески вестник беше направил в средата, нали, моята физиономия,
и любовниците на Борис. И... или момичетата ли беше на Борис. И ги наредил всичките в кръг. Обаче, Бог да прости, Веска бе шеф на инспектората, ма и тя там. А тя беше 60-70 години. Възрастна, но брошка, шапка, шалче, спипа. И като вижда тази работа, се дига, взима едно шело иски. И отива в редакцията. Добър ден, добър ден. Гледат една баба влиза. Е, вика, от снощи така ме желая мъжа ми. Толкова, вика, реклама хубава сте направили. Е, така дойдох да почерпам. И редактор, това собственик, там как се води, след време, като ми го разправя, вика, всичко живо влакна да веде глави и се засрами. Вика, с такъв, вика, финес, толкова, вика, ми свършихте. Вика, така не съм била жила. Други въпроси? Смисъл? Как ще наредят според вас силите в парламента, ако трябва отново да се прави такава сглобка, ще има ли, няма ли? Вижте, съжаление вече разбрахте. Да. Никой не е гадател и в политиката никога не се казва никога. Защото, защо слагам тази, отварям тази скоба? Света е страшно опасен в момента. Взривоопасен, би го нарекал. И Близкия изток, и войната в Украина. И войната в Украина след тази огромна помощ, която гласува Конгреса на САЩ, ще става все по-яростна. Мощната европейска подкрепа, и ние сме в нея, за Украина ще става все по-силна. Затова отварям тази скоба. Не се знае в следващите месеци света как ще изглежда. И затова в една подобна ситуация бих могли да правим някакви движения за стабилност. Последните събития, които умишлено не коментирам, защото никой, макар че затова изкоментирах господин Петков днеска, защото той заподозря, че едва ли не аз през пашата имам влияние върху Биво, върху Корал и всичко това, което се случва за тези фалшификации. Което е абсолютно лъжа. Тя не е истина. Това не е вярно. И аз, като всички вас, научихме от разследващите, които сайтове, не от нас. Не съм го и знал, че е така. В подобни неща прозира обаче начин на мислене. Прозира как можеш да се явиш в един момент свидетел и да арестуваш хора незаконно. Казано от Департамента на Съединените щати, посочено в доклада, че е незаконно. Българският съд се произнесе на две инстанции, че е незаконно. Но ние с тук колегите от първия ред си прележахме в килиите. Само за да удовлетвориме егото на тези хора да нарушават закона и да арестуват. След това всичко, което виждаме в последните месеци, разкрива защо тая неистова ежедневна прокурор ДАНС МВР. Прокурор ДАНС МВР. С канцлера на Германия Ангела Меркел, когато правихме 2009 година правителството, изрично така ме погледна и ме казва, Бойко, вие сте интересни хора, българи. Ние в Германия се караме за финансов и социален министър. Защото през него, през тези инструменти, можеш да си направиш политиката на партията, за която сте избрали. Вие в България се карате за вътрешен министър. Какво
това ще ти донесе. И деца, вика, ние помните и Румяна Бъчварова прихме, колкото може да избягаме от силовото в това, което дава вътрешно министерство. Но тази неистова, всяко изказване, тяхно беше прокурор, Компи Бойко Рашков де шеф, ДАНС, МВР. Защото всичко останало те имаха. До едно. Всички министерства, всички агенции, всички служби, премиери, всичко. Не съм си го обяснявал. Но инстинкта ми ме караше да не бързам във взимането на решение по тези теми. Само това не им удовлетвори. Всичко друго за. Още повече, че си задавах въпроса. Всички знаят, че нито военното разузнаване, нито военното контрразузнаване, нито ДАНС са назначавани от ГЕРБ. Всички са назначавани по тяхно време, ратифицирани от президента Радев. И това, както в религията е казано, власт възпира. Това е много мъдро нещо. Си мислех, президента седи от едната страна, те от другите, да балансираме тези служби за сигурност. Не, всеки ден. Е, и в последствие разбрахме. Единият дава показания за незаконни арести, другия фалшифицирал, третия, разбираш ли, оправдава се ходенето им по министерствата, че били дали показания, че имам хора. А човека къде казва, че съм го изял, той е жив. Но смятайте, това е оправданието, за това е хора. Показанията срещу мене са, че един, който тичал в парка, чул един друг да казва, че Бойко ще го изяде на кайма. И затова те контрабандистите са били толкова пъти по МВР, по къщи, по вили и така нататък. Носейки този страховит сигнал. А човека още си в здравно министерство. А оправдание. Хубавото е, че особено в района Борище живеят и умни, интелигентни хора. И голяма част от техните избиратели. Ние никога не сме казвали, че сме били идеални, че всичко, което е могло и можело да направим, сме го направили. Когато сме грешели, сме се извинявали, връщали назад. Но те сега разбират всъщност. Дори оправданията им звучат нелепо. Ако някой, както е казал днеска господин Петков, го е плашил преди време и ние заедно с него, благодарение на нашите депутати, взехме решенията за Корал, Иракли, подсещайте ме, на още едно место, където плажовете ги защитихме от всичко. Аз и Кирил Петков. И то веднъж такава тема не е повдигна. Ние направихме всичко, което той искаше, защита на тези плажове. Помните ги. Не беше Ираклива, как се каже? Кара, Дере и още едно, три века. Корал и Иракли. И това направихме. Сирич, правихме добри неща заедно. И никога не е ставал такъв въпрос. Сега изведнъж се тиха за списъци. Е, то трябва да се срамувате, че въобще такива работи сте говорили. И всъщност вече проблема е действително от липсата на партньори. За ГЕРБ говоря проблем. Ние в момента, след изборите, може да изпаднаме пак в изолация. Защото политическото решение, Възраждане, ППДБ, БСП и ИТН да свалят Росен Желязков, показва новата коалиция. Това е политическо решение. Дали за каса, дали за банка, дали за БНБ. Това са
мнозинства, които и да сме сгрешили, не са фатални. Тук в парламента депутатите, които бяха, видяха сговора между Възраждане и ППДБ. Начина, по който Възраждане иска да предпази ППДБ от явна любовна връзка помежду си, и затова само ППДБ и БСП внесоха предложението. А ИТН и Възраждане ги подкрепиха уж. Те си гласуваха заедно. Това е политическия ход на четворната коалиция. И имам право да ги нареча, защото когато избрахме Вежди Рашидов да спасиме събранието след 4-5 колко избора бяха, те ни нарекоха хартиената коалиция. Помните ли? Сега имаме такава четворка. И няма нищо странно, ако се замислиш. ПП и ДБ имаха официална коалиция с БСП, с Корнелия Нинова вицепремиер и с ИТН, сиреч, старата любов. Връщане фаща след изборите, ето ти трите партии и Възраждане си става една сериозна коалиция. Това е истинския проблем и затова ние сме длъжни, за да има стабилна България, да дадем висок резултат. За да не може отново те да безчинстват тази коалиция. За да спрат помощта за Украина, за да продължат техните такива действия. Така че не при нас ще дойдат. Те си имат Възраждане вече. Във Варна Възраждане и ПП си избраха кмет. И реч, когато тайно трябва да работят, те са много конспиративни. И като прибавиш как Терезия стана внука на държавна сила, моде, тези, онези, то е ясно. Това е разбираемо. Така че да се надяваме, поне че и ДПС няма да отиде там, защото ще търтишеме, ще останеме съвсем сами. Това е. И те сега, като го правят това, да говорят всеки ден за Певски. Певски, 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 Певски. Всъщност, цялата мъка е да си го привлечат с ДПС на тяхна страна. Това е, както си беше, както си бяха заедно. Но сега, понеже на Христо Иванов му трябва пак Росенец, пак му трябва да се бие с някой с ДПС, на ДПС им трябва с Христо Иванов да се бият, за да си твърдяват техния електорат, и след изборите се разберат. И тогава никой няма да се сеща, че всеки ден това ни го говориха. Разбира се, вече дори и другите партии, като гледат начина на мислене на тези хора, могат да се замислят и те. Така че резултатите от изборите ще са ясни. ГЕРБ ще влиза в управление, ГЕРБ ще участва, само ако има мощен резултат. Да можем да кажем, че казах да няма балони, само харчите пари за балони. Ама няма, навиците са втора природа. Ако няма 5 балона, значи не е работа. Отговорих ли ти ясно? ГЕРБ трябва така да се мобилизира, заедно с нашите партньори от СДС, да имат ключова роля. Иначе тези хора, начина на мислене ме притеснява. Начина на мислене. Начина на действие. Да не ти пука, какво пишеш, какво взимаш, как го правиш, от кое има го правиш. И, ама то какво? Те първа сигурно ще излизат такива работи. Това са елементарни неща. Така. Дигахте ръка. Няма значение. Слушах ли много и съм
Аз имам претенциите, понеже съм се родил, живея и ще си умирам в Банкя, колкото Господ ми е дал. Така че има халата ми и аз имам за от обикновените хора, нали, ако не ме въздигнете в нещо. Или сме силна опозиция. Има власт, има опозиция. Повече ние в сглобки и такива работи не участваме. Това са порочни практики, но на тези, както ти ги наречеш, хора ще им кажеш. След 5 избора, а без бюджет, без план за възстановяване, държавата хептем отиваше на зле. И ако си спомняш, аз тогава предлагам за 1 месец правителство, за 3 месеца правителство, да приеме бюджет. Какви ли варианти? Госпожа Нидова издиеше от трибуната и казваше, защото и за нея само незгодите са от мене, макар че тя подобри рекорда на Сергей Станишев по загуби от мене, но продължава да кажа, че ми е алтернатива. Иначе подобри всички рекорди. Излега от трибуната и ми каза, ти си виновен, събери ни на правителство. Не помниш ли? И действително нашите фенове и симпатизанти ще им кажат така. С 69 от 240 никой, както сме най-големи били в парламента, не може да говориш от името на народа. Не може да казваш, хората казаха еди какво си. Както колегата с 30 депутата и казва, ние представляваме народа. Имаш 30 депутата, кое представляваш? Розовите им приказки се вижда сега в какво състояние е държавата. Но и това да го махнем. С една дума. Проблемите на ГЕРБ през тези дълги години, ще откажеш още къде бехме, че ние нямахме реална опозиция. Не, че ние сме виновни за това. Просто нямаше. Нямаше такива. Нека едни меркантилни всичките, а ние си бяхме силна партия. И сега трябва пак да заслужиме доверието на хората. Ако го заслужиме, и това ще им кажете. Ние знаят какво ще направим. И тук дори в нашата предизборна кампания това е много важно да го знаете и да работиме сега в щабовете по... Ние знаеме, че всички знаят, че можем да строиме. Всички знаят, нали, какво сме направили по инфраструктура. Ние трябва да почнем да говорим за идеологията на партията. И проблема е, че ние отидохме много в ляво, подвеждайки се по популизма, което направи между другото и Европейската народна партия. Като дясноцентристка партия, ние сме длъжни да бъдем и да водиме консервативна политика, ако искаме да сме това семейство. И когато си говориме на Букурещ конгрес СНП, затова сега връщаме обратно към сигурността, към земеделието, към всичко, което за това е народна партия. И затова сме най-големи все още. И се надявам да останем. И ние като ГЕРБ, и НП като НП. Ние трябва да въздигнеме отново пак принципите, които сме водили. Консервативна финансова политика. Но понеже липсата на политическа класа в момента, дори когато първите пенсии решавахме, ние давахме по 50 лева, си спомняте, когато беше COVID-кризата, което не изкривяваше по никакъв начин пенсионния модел, но хората ги усещаха, защото имаше 1-2% инфлация. Затова ги усещаха. Нали така беше Горанов? Пазарихме се всеки месец с Горанов и той намираше по 60-70 милиона или колко беха на месец
Забравя се. След това те решиха да сложат 10 лева повече. Ние тогава казахме, служете 100. ДПС дойдоха, сложиха ДДС 20%, станаха 120 лева. И изведнъж, ето това е популизъм. Ние това не трябва да правим. Но тогава, нали, чисто партийно, ние хайде това, хайде това, хайде с другите да не кажат, че само ние сме лоши. Че само ние не го мислиме. Защото това са принципи. И тук ние трябва това да го развенчаеме като мит, че ще се носиме отново по популистски решения. Модерни градове, IT технологии, иновации. Имаме страхотни хора, страхотни специалисти, доказани. И за радост прииждат. Това искам от тази кампания включително да предложиме нов продукт на хората. Те знаят, вчера ли бехме в Петрич или оня ден? Моста и тунела са фантастични. Най-дълъг мост, най-дълъг тунел. Готови, ние сме го направили. Излизаш от тях и така както си беше, си битли. Една скала на пръст и се удираш там. И започва дълго и тягостно пътуване през кръстите. Сега щеше да е готова лявата лента. Щеше да е готова по старото трасе двете ленти да работят в другата посока, докато ушириме, направиме и така нататък. И ги питам Благоевград. И те там, сглобка ли ще има, сварка ли ще има, какво ще правите? Викам, не ви ли е яд, бе? Това щеше да е готова Струма. Щеше да е готова Хемус. Вече щехме да сме отишли към Русе. Щехме да сме готови до Видин. Защото сега пъплат. Работят с 30% от капацитета. Щехме да сме готови. Хората това го знаят. Но те искат и това е хубаво. Особено в центъра на градовете. Искат да им кажеш. И сега примерно с Пловдив имат много добър заместник мет в IT технологиите. Правим умен град. Много, всички, да не кажа, всички услуги са на телефона. Всички, това са програми, софтуер, който разработват и това ние, аз съм, Томислав го няма, но в щаба на националния щаб съм включил и него. Това трябва да стане програма за всички градове. Не само паркиране, включително, плащаш си глобата, имам познати приятели, нарушение, ходи до районното, там младене му взимат так, половин ден се занимава. Тук штракът ти, че са те глобили, преди да те заключат, плащаш, да те отключат. И това спестява време, часове, нерви. И ние трябва да сме водещите. Както като нямаше пътища, ние първи почнахме да строиме Люлин, да строиме Марица, да строиме Тракия. И направихме. Това трябва особено новата вълна, младежите, тези, които са в екология, в всичко това ние трябва да го направим. И то сега. Въобще, дет се вика, ако не ме беше закачил днеска с пак Борисов имал, въобще нямаше да коментирам техните неволи. Те не са мои. Нито наши. Те се оправят с техните избиратели, когато разбират колко са се облагодетелствали от властта и как са я използвали, това си е техен проблем. Но той ме закачи и аз съм длъжен да кажа, че нямам нищо общо с това. Научих го от медиите. И е абсолютно лъжа. И че за Корал само съм правил добро, което Кирил Петков поиска и ние го изпълнихме в пълни момент. И той ми благодари. Толкова общо имам с Корал. Да се знае. За тези медии, които следят този въпрос. Защото ни гледат на нашата. Какво? А искат да спрем, за да монтират. Ами да, ако искат да монтират. Но това е, което искам да ви кажа. Това искам да е новия ГЕРБ.
Другото го знаят. Ние го можем и ще го правим. Аз съм сигурен, че сега ще натиснат още повече, като и културния дом в отбори ще го направим. Аз съм сигурен. Другото обаче искам да е здрав дух, здраво тяло. Също е спортът, за културата, също имаме прекрасни хора, които да, най-лесните неща ги направихме. Възнаграждения, заплати, ремонти. Всичко това обаче трябва да почнат да ни харесват. Както, защото ние сме печелили в оборище, печелили сме в тези райони. След това сме се явно провалили пред тези хора, за да намалеят нашите гласове. Сега трябва да им дадем новия продукт, новата идеология. Това сме ние. Носиме отговорност. Гаранти сме за това, което правим. И на базата на техните гласове след това да има стабилно управление. Аз повече от всички искам стабилно управление. Но направих жертвата от името на ГЕРБ. Мислиш, не знам колко сувни, колко какво сте говорили за мене през този период. А знам. Някои от вас са ми писали. Аз се прибирам и ми е тъжно, и ми е гадно, но знаех, че тези 10 месеца са важни за държавата. И ние, просто глупостта на моите партньори, бивши е, че те вместо да се концентрират на правеното заедно, те тръгнаха да си го приписват доброто само за тях. Ние реагирахме, слагахме червени линии, външно, вътре. И накрая загубихме всичко. И те и ние. Това, което се случва, е лошо за всички партии. Няма доволен, няма победител, няма спечелил от това, което се случва. Това омаскаряване, това ежедневно отблъсква хората от политическата класа. И ние не трябва, затова забранявам, кампанията трябва да бъде позитивна, трябва да бъде ние какво ще направим. Другите да си носят отговорност. Ние какво ново предлагаме на българите. Пак от същото, да, строителство, земеделие. На първо место образование, защото колкото ние сме направили за образованието, никой не е направил. И аз това ще завърша, за да могат да монтират. Но колегата Денков, той е премиера Денков, нали колегата за това казва, изтига в култ, боя с пръчки, шегувам се, да се дисциплинират хората с, да изшибаш една бутилка от масата сега и да ви стресне и това да е дисциплиниран. Представяте ли си, ако нашите учители, преподаватели, като го нервира някой ученик, ще оцела някой, писах да взема шишето и да замера, да ще удара някой и да го дисциплинирам сега. Това го казва академик. Желанието си да уязви мене, той уязвява себе си. Да не говорим, че това не е истина. Това нито е било в моят кабинет, това беше в стария парламент, при първите срещи, когато и Лена беше, и всичките бехме 15 души, след като вече бехме направили сглобката на друго място, така както казах. Така че, съжалявам, че дигнах костите на това момче, но това е истина. Това е истина. Други въпроси имате ли? Да. Къде? И днес от една променена администрация района на София, за трети път ми се обадиха да попитат къде и колко урни за изборите има. Какво? Къде и колко урни за изборите има. Да. Урни за изборите. Не се притеснявай, те работят с флашките. Те урните и те работи не ги интересуват. Аз слушах Ваня Григорова какво разправяше и
те се викам и се изправя косата, но понеже ако тръгнем да се, само да коментираме машини, нека бегал коментар да се направи. Моля, майко, какво ще бъде? Затова аз съм за машинно гласуване. Запиши. Аз съм за машинно гласуване. Ева, те просто имат такава медийна подкрепа, че всяка дори шега след това се изпраща и се ретлансира. Борисов каза, винаги са работили с ДПС. Аз обясних ясно на български език, че 45 закона са подписани от мене, Киро, Делян, Христо, Атанас и аз. И тогава всички бяхме заедно. Хубави, лоши, такива бяхме. Само може много пикантерия да се сипе. Не, не се прави така. Затова си имаме доверие за това, което се говори, за това, което се прави. Денков почна да интерпретира как той ни дисциплинира. Страшно. Денков като ме погледне, аз се бръчквам. Страх ме. Чадър съм взел. И аз като Бойко Рашков, ако някой такова, да го тупва с чадъра. Всички ходиме с чадъри. Защото някой може да вземе водата ни дисциплинира. Или, айде, ако е вода, или дойде, може да вземе камшик. Може да вземе някои такива белезници. Може да вземе такива съоръжения има. Чул съм. Пази Боже, младен. Така. Кажи, и какво аз... Може да саботират какво ти си. Неверно. Неверно. Добре.